Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot. Посетите ви как се казваш? Валю. Коя песен си избра, Валю? Забрах я. На устата? На устата, Куба Либре. А така, добре. Кого ще поздравиш нея? Е, тия двамата. И какво ще им кажеш? И какво да им кажа? Живи и здрави! И? И да живеят още 2 години. Това е ужасно, врата. Добре, някакви гаджета нещо? Е, са... малко... Малко гаджета или малко ще ги поздравиш? Не знам, малко... Абе, гаджетата са си достатъчно, но ще ги поздравим и тях, хайде. Всичките? Кои всичките? Всичките гаджета? Всичките гаджета и колко са горе-долу? Не точна бройка, защото... 40. Добре. Ами нека се чувстват поздравени. 30-40 от гаджета ти. Hotspot.